Не. Не. Пъти. Еде! Не! Не! Добре. Правиш само пишки. Мърдър мистери. Абе, брат. Три, Една битбата, две. по-интересно е. на бибал. Вари си ти като път ще разстрои. Стори ми се, да знам. Аз съм Хинасент. Ама не трябва да се казва тихо. Не трябва. Ай, играме Among Us. Все едно, че играем Among Us. Win. You win. What the fuck? Той е лев. Вау, му бързо, брат. Той е лев. Вярно е левна, да. Айде ти так. Аз буквално имам 11 викторито на Murder Mystery-то, Аз имам едно. 12 кила, геймплея 14. Аз Но- имам едно виктори. И аз едно Виктори имам. И 0 кила. Аз за това не го игра. Ясно съм, аз го играх преди. Трябва да дойда другия акаунт, дето си го играх преди, Pro Games. Ей, колко ми пречи. Това колко време съм го играл там, човек, на не акаунт. Само това как познае Зенка. Нали е, Зенка? Давай. Аз не му скочам. Искаш ли пак жоли? Или пак е бабчета ти казал? Брат, не знам. Попъш. Нима бърка ти към. И да Не няма. знам ли, човек, аз обичам да питам хората, не знам. Нима бърка, човек. И като трябва само вода ще пи. Опа. Вау. Добре, бира да има ли? Бира искате ли да има? И бира добре, е. Самой? За което. Савой. Уиски Савой. Юдай. Чер, майка ти да еба. Един с телевизор на главата. Аз го чух, као убиваш, ако удреше. Аз съм се скрил. Опа, мани. Живота те пари. Ето, той е до мене. Мина покрай мене. Той мина покрай мене. Его пенсия, къса катирните. Мокния, човек. Аз съм за блеско. Ма ти снимаш ли са или не? Да. Не кажеш, не се сбъргаме Кой така. каза е? Какво става бомбяр ми вютно с бомбата? Няма да. Ти добре ли си, брат? Кой ти гледа той нещо? О, то с някъде е долу, брат. Опа, тропа. Не, цвета на ванката е. Цвета на ванката е. Света на ванката, да, верно. Бамби арми. Его телевизора! Видя го. Не можем да репортнем Той Deadpool. не се качи, бе, той не се качи, бе. О. Печелим. Айде. Грамата пътия ти. Ау. Айде да нещо по-интересно, нещо много бързо минава. Добре, айде нещо друго, че Или че си рън или какво? TNT так. Да, бе, познал се. Гравити. Какви крави, бе? Гравити. Какво е той? То там какво са прави? Блок парти, блок парти. Какво? Блок карти. Пияни да поканиш. И какво са прави тука? Не тука Значи трябва да се сплитнем ли, бе? Не. Никако. Има едно такова, като това ето казват някакъв блок червен, зелен, такова, заставаш на него и готово. Това е яко. Това в Fortnite го има. Тук ще хваниш. Това е яко. 100 точки имам тук, от. Кога съм го играл? И аз съм 100 точки. Кога съм го играл той? Не, бе, това ти дава първоначално такива 100 А. точки. Тук не мога да хвана. Щом ти дава първоначално, значи ако загубиш, ти взимат. Ма, какво гоните пък виновата, бе? Да? Ама нимай можем да се бутаме. Не знам дали може да се път. Някакъв това видео се казва играеме мини игри. Защото ни играхме първоначално Murder Mystery, сега блок партито. Мито ще е тайтъл на заглавието. 53 000, 177 000 Какво? точките, гледай там в ляво. Точките на чата. Къде? Майко.
Те играят по цял ден, ти сигурно. Те са на Wi-Fi. Како? Сега. Антуан. Кой цвят? Кой цвят? Кой? О-о. Ние не можем да се... Умря. Добре, бе. Аз съм го сбъркал блока. Че аз си махна този резултат, че му. You're kicked for hacking. А какво ще ли, бе? Опеле. Мале капо, те па не съм го очаквал да хакваш, брат. Не. Читър, гаден. Капо, те па не съм го очаквал. Сори. Кога съм хакнала маняк? Мале, това е много интенс, брат. О, брат. Тя не са... Веско, жив ли си, Веско? Не, аз пукнах, бе. Още на втория рунд пукнах. Не! Добре. Нека без причина. Аз пък как блока, аз не съм с ресурс, това какво си ми малко променя блоката. Искаш ли капо? Давай. Давай. Как така ма кикнаха? Маняк, аз не съм направил, бе. Ама ела пак ти не моля влезеш, а? Трябва да ме инвайтнеш. Не, Веско. Веско трябва да... Не! Умрях. Бе. Дай пак. Написа ми You're kicked for hacking. Как така съм хаквала? На мен Не ми знам. логвано. Как е, бе, човек? Sorry, not cursing. Давай play again. Чакай, бе. Ти хакваш по цял ден, капо. Ехе. Майката. Вало. Абе. Стига, бе! Ей! Виждам, а. Денка, къде си, бе? Логва нашия ма киква. Денка, къде си, бе, брат? Ма ти къде си? Ами не кашаме с капо, тук сме в това. Ами аз мисля, че ма поканиш, бе. Аз съм те поканям, ти това, че не виждаш, аз съм направя. Не си излиза от партито. Влизай първото просто. Блок парти, първото. Него капо тук е при мене. Имам, че него по същия начин го инвайтнах. Точно Първото. и куча, малко. Супер джамп. Какво? Аз не можа да разбера. Оф. Ето. Блок парти, ето. Първото. Отивам. Веско идва. Аз нека друга да отидох. Отиди в хъба и влез пак. Ето. Пак нека. Ета, ти си тук, аз те виждам. Once to Аз dance. бях при Супер Мариус, аз съм тук, бях Елате починал. тук да седнем. Елате тук да седнем на диванчето. Така хум. Да, разкрачвай се на етап. Ауе. Така, опа, нагъла са понавиги. Ще звея. Или съм малко пъти към масата. Това няма покажа. По-голям. Не знам. Я, тук не може се. Стъкнах се. Не. Така ли са? Трябва ми те в устата. Round 1. Fight. Той, добре. Ой! Веско. Ние сме коли, бе. Това е предизвикателство и за делтонистите, за тези хора, които не различават. Значи аз. Вало, ти делтонист ли си? Не мога го различа. Брат, делтонист си. Делтонист си, значи. Виждам се там. Как ти да... What? Успях. Това е много гадно е, човек. Искаш на мен да... Пате, и аз умрях. Изчакайте. Съм жив още. Опа. Кое? Добре.
О, аз съм между и тя. Жълто, жълто, жълто. О, Никой няма да умре. червено ще е. Зелено. Не е това! Какво? Аз какво ти казах? Оле. Това ще не е това. Той тук Давайте спечелим една плейген, игра, давайте ще осъмним. Ма забавно иначе. Ба, колко е черен то! Къде? Капове, чернилка е голяма станала. Тихо, тихо, тихо. Капо има испанци! Испанци има, Капо! С брокова, Абсурдно. кой има там? Не дей защото сървъра ще го мютне за 3 дена и не мога да пише в чата. Още по-добре. Мене ме мютнаха вчера, че псувам. Това колко псувам, бе, май. Кажи му нещо на испански. Оле, амиго. Hola amigo, hola Madigo. Охо. Ето го, вадо го. Уеша феро. Мога да разберете. Почвам. Денката не се абонира за канала ми. Еба си. Абонирал съм се. Де го? Брат, абонирал съм се. Губим. Не го виждам. Опа, извинявам се. Не губа. Няма да игра. Аз Sorry. няма да играм. Among Us, това Among Us. Ти няма. О, не, не. Добре, аз съм жив, жив съм. Това съм, аз бях на далече, брат. Видял къде ма бях на далече. Валю жив ли? Не. Не. Ти смотното няма го играм, маняк. Но какво искаш тогава, бе, човек? О. Без хумин. Не, аз мога си на брат. Това далече на Тихо е! няма бе. Ко ще играем се? Бах ти чернилка така, не се видиш. Ай. Аз. Ето вие. Бало, на къде бягаш? Ти замоча. Абе, Ебан Аз се, съм да. седил това. То 77 920. Тука. Сега ако не е той, отивам се Да, гърна. ако не, Мама, Джек. отивам се пръв през терасата. То се самоуби. Бах ти простия. Бурви! Тука на той съм, бе. Или те пука туз. На живо съм голям. Heavy Bay. Его фен. какво? Какво? Како жив ли си, бе? Да. Ей! Енката е жив. Да, бе, Не е жив. Умря ли ръка? Валю е жив. Ай си пъйбек чисто. Дали е това Валю? Това. Аз следвам другите. Ако са сгрешили и те. Да, но, Няма искам. да се гледам цвета. Следвай другите. Зелено. Айде, на. Какво пе? Ой! След това Бедор ще играем. Айде да ги побием малко. О, Бедвард, сайде. Не можах да скочи и падна. Умря ли? Ево. О, камо да. О, брат. Ба, капо чернилко. Бе, нали Бедварс? Ето е. О, не мога, не. Капо бебе си искаш ли? Вало. Ето, на здраве. Нищо не.
Дай, сипвам! Дай! След малко си налея водичка. Пийте вода. Уляк се! Drink water. Drinks only water. Не! Тя, че се уляк, бе, май! Оле. Няма да. Оле, Вало. Капо Оле, е Вало. гълтонист. Оле, Вало. Според мен ще е жълто. Уей, до него. Оранж. До него. Сега пукваме, брат, представяш ли си? Мале. Зелено. Не, Не, ливаво ще е. Ето, аз пък казвам. Това е синьо, бе! Добре, народ. Синьо. А кала е ливавото и бе? Моля ги различни Еми, блу цветове. пише, че. Ма. Ой. Дарк. Не! Добре, разбирах. Ти, да, аз не. Пинк. Веско, не там. Веско, не на там. Ама къде е, бе? А какво? Едно бухче! Зад, бе, човек! Ти го е! Аз ще- Не на английски само е. Моля ги различиш цветовете, кай си. Едно че направили с конкрет и с теракотата, защото е бръкваща. Тапанари! От... А така. Умряхме всичките. Дек, Капо, жив ли си? Не. Кажи! Никой не е жив, никой. О, Ама, кажи, как е възможно? Трудно си. Това Денка, това искам да го срежа още от началото. що? Но това е брутално. Какво? Първи род всички да спокасаме. А, това от началото? Всички да пукнат. Началото, добре. Ама, моля да различиш кой от кой той да е също, майка. Виж тук Майка какво е голямо само с синьо. И жълто, зелено, бяло. И аз се пусна бяло след малко. Той не също е. Синьо ще е. Да. Ма не тако. О, добре, бе. Зелено ще е. А, не. Де? Къде? Къде? Аз го видях, ама докато съм до там. Да. О, Ого, беби, какво става? бати симпа. Дай, Капо, дай. Baby girl. Виж някакви baby girl. Кой you like Тему? Кой обича такова? Тему. Никой. Брат. И дрехте да са ми от левчето на мъба. Еха с... Оле. Едино живя. Оле. Брат, това не е мога. Цялото лови сме Game дълтонисти. Ей, там какво беше? Пак и това трябва да го сложа в началото. Добре, бе. Цялото лови сме дълтонисти, маняк. Напиши го в чата, че сме дълтонисти. Давай. Ама на английски. Еми не на български. Къде? О, ето го там. Майка. Готово. Успя ли, бе? Да. Амозъм. Не можа. Успя, верно. О! Стига, бе. Пинк. Shiny. Ето и сега, ето и лесно сега. Не. Вариант? Уток. Аха. Сега представяш ли да не беше той всички Е, да. мъртви?
Та сянка тук, о, това, че не може да видите. Да ви е по-трудно. Ето не. Че напрегнато да ще спечила, бе. Едва ли, аз съм слопнато и. Веско зелено ще е. А, не жълто. Брат, ви баялст. 3, 6, 7 човека. Не, То това дясно ще е тук. преебано. Това ще е преебано тук. От края на ъгъл. На ъгъл! Добре, греша, аз извинявам се. О, не, тук е преебано. Катакутка. Веско, не там! Веско! Добре. Не мога да жива, човек. Стачи, б***. О, в тъмницата, така ще видиш се. Не, бе, брат. Това е 11 рун човек от 7 човека. Веско. Оле, Веско. Пак купи си. Да не, бе, брат, никой не пука, бе. О, не. Той, не! Не! Скочи, бе, бе! Той ще го сма в началото. Много първо това съм пил, бе. Капото си, но. Бани, мисля, кътва много, ай стига, човек. Ма чаето на български не е проблем. Мале, аз не гледам какъв е цвета, се разкарам и говоря. Ето то на български не е проблем. Не, аз съм и аз на български. Ма не е проблем. Няма да игра повече. Ма не е проблем на български, ала. А? Не е проблем на български, ако псуваш. Да, бе. Не. Амазон. Веско. Не той. А, не. Да! И кое беше? И то беше единственото ъгъл, на ъгъл. А не, това е Game Over. Това е Game Over. Как е? Ого. Чакай. Какво ли пише тук? Какво ли пише там? Денка, пускай камера. Не мога. Да гледам колко се шукертете. Тихо е. Ой, аз не гледам цвета пак. О, не той. Оле. Не, аз няма, не мисля, маха го ти, маха го. Сега само свърши играта. Чакай да свърши играта. И какво ще играем? Дето аз нещо. Не. Веско. Не я фалю, То беше Добре, пред че теб. това беше същото, бе, няма го ряд и майната. Ай, какво ще играем се? Гравити. Какво? Гравити. И какво са прави там? Качаш, трябва да оцелиш злата. Айде да го видим. Дропър, че един вид. Днес му играх вече. Дропър ли? Да, бе, дропър, че само трябва да оцелиш злата. Гравити. Това е... Добре, ще играем дропър, че се. Аз на дропъра съм слаб. Не от най-слабите, ама пак не съм най-добрите. Ама пак, игра... Ми да го направя, пис. На здраве. Game started. Аре, кога? Чакай, 5 секунди. Океан. 2, 1. Какво е сега? Оле, Ана. Окей, оцели го? От първия път. Айде. От първия път, аз. Не, това ще е по-трудно. Ма това на къде трябва?
Ай, готово. Ей, добре, бе, брат. Да запомних пътя. Много. Няма. Опа, сори. Да играем. Добре, Няма. бе, ти, Не, те не. с такова много ме дразнат, бе. Бате, няма да игра тъпта майка. Не. Баса. Ай, Стига, бе. Мале, те с такова колко са дразнещи, човек. Ето, успях. И нека иде къде порта. Аз даже вече не се опитвам да играя. Нека стоим писна. Не, аре бе, брат. Аз левкам тирата, айде. О. Не бе, ай стига бе. Няма тира. И то средата ли, бе? Не! Аре бе, брат, много далече бе. Аре бе. Успях. Майко. Добре. Добре, аз успях. О, майко. Ей. А много далече бе, брат. Той какво е? О, ние трябва да дойдем тук. Не. Ай, сектира бе. Ма, чакай, по средата ли има? Аз мисля, че той е от края. Да, Не. Аз ме съм първи бе. Да, аз съм първи, айде. Ус! Player finish. Какво? Брат, аз ти казвам, че не съм от най-добрите. Да видим денката къде е. Капо? Къде е го тук? Капо? Добре, бе, човек! Къде е Капо бе? Капо къде си? Лото. Айде, стига, бе, човек! Айде, не си, бе. Няма па да игра друг първа маняк. Не, чакаме денката сега. Маля, брат. Не. Стой. Ей, влизам в Кенефа. Искам да те спъкна, аз си бягам. Правим бензин, ба. Ей, Ще отидат се страни. ай, че Ман го успях. ай, Бедорс, тя, че не обещаме, че играм Бедорс. Покани ма. Е, сега. Ето. Воза се в черен екип, затъпен. Оу! Миско, калята. Опа! Хубавен. Една игра на TNT, така е име. Една Една игра на той да му миним рака на денката и дога. Да, аз почивам. Просто ако че не сема. Вас. Той Васко ни аз Валя не знам аз. То му лагнало нещо. Аз го видях как стоя едно място. Нещо му хареса, то си е бъл майката. Отбор на крава, това е Team 02. Не. Игра на той смотаното Ой, маняк. не може. Няма ти. Повече за той смотаното не ме викайте. Ясно ли бе? Да TNT така ли? Не, за всичко не ме викайте. На тъпата майка. На този сървър. И ми то се си лага, то е ясно. И чакай, ще играем до друго след това. Бедорс, да. Да. Ой! Ей, аз съм TNT. Но то не трябва. Ой, там. Дай от тук, бе! Бе тук, бе! Оле! Бе, бутна го TNT-то. Че ти добре си бутна, ама... Какво искаш, бе? О, брат! Къде се крият хора, бе, че? Е, тук има един дето на нашето място, ела бързо тука. Над място, бе, не бе, ван, тука над това, бе. Не мога. Миджите си, тука вън двама. О, Абе, той не брат, пада, бе. тази игра чек не знам, ма, брат. Абе, плътни ме да те Ти подсага... То обаче не пада.
То ни пада. Венка, телепортира се, виж, не мога таком. Гледай Що? много пута, бе! Защото дава назад и е крашен. Я го Защо? бутни от отпреди и ще видиш. Ако може. Не е мой. Той се... той заради това, ето, той дава назад и заради това стълбата ли, който е с слаб на стълба. Не може да вари. Виж, така се върти. Бутни го сега назад. Ето, видя ли? Не, ти пак идваш, бе. Той не те иска. Ма мрази. Ще упре като ще се ами. Не съм пускал този постав тук ликара. Аз ще трябва да се изстигва автокликър. Ще го казвам клипове, човек, сега ще да мисля да... Кой не пое такива. Кога има ли ги? Те дали ме разбраха на български? Не знам. Не знаеш. Не знам. Майка ти. За тебе, за тебе, за тебе. Скачи. Арега. Криса, кликни. Идва. Той те търси, не му да намери. Ого, ти къде си, ча? Не бе, бяга там. Где отида? Той в къщата е кликнал. Той чака там да се върна. Аз се върна. Да. Ти умре. О, тука! Тук трябва да дойда, човек, тук е много яко. То сървър, брат. Добре, бе. Не бе, деба, той ще първо бе, човек. Не бе. Ще бъде лупак. Поня долу, не те гони. Аз пак да се скрия. Ти къде си, ча? Аз тук те ми вече много туме. Как паднах, бе? Едно в едно сте. Не, да, едно в едно сте. Трябва да го бутна и Брат. да избягам. Така, бягай, идва. Бягам, бе, човек, бягам. Идва. Какво? Долу, бързо. Зад тебе, трябва да успееш. Не, бе! Не. Пъти! Yes! Браво, браво. Let's go! Ти си се задобрал с тъй. Без автокликар. И къде сега? Чукам. $5 ще капа мънка. Къде е кап? Май, тук те пусна много дълго, човек, но много би ни ги много нещо. Я го. Айде, Сега ще изиграем една игра на Bedwars и ще го спирам. 53 викторите имам на това, Червено. на Ведорс. Червено. Най-добрият цвят е. Айде. То дали ще дойдат хора изобщо? Идват. Аз ти казах, че дойдат. Макдоналдс. Патица. Песко, ела симфой. Кое бе? Ето. Доспа. Ти си бе, бе. Ти му влези. Аз си памета я тука. Дева. То няма хора, бе, човек. 3 на 3. Ще изиграем още една 3 игра на после. 3. Аз ще спра стрима. Аз спра стрим. Аз ще пусна стрима. Има един жълт. Само един човек от жълтите. Да пусна ли после един стрим? Не. То няма време, то много късно 11:33.
Какво става, Зенка? Нищо е. Така. Стол меч. Вълна. Така. Не ми трябва голден. Я не е голден, Вало. Нямам. 4 голд имаш, ка нямаш, не лъжи. Имам само един. Имаш повече от един, не лъжи. Нямам. Я не лъжи. Дай. Да. Дай бе, брат. Нямам бе. Имаш. Ето нямам. Дай ми един тогава, айде, дай един. Нямаш ли? Ой, бе. Чай, взема уши. Така. Опа, не. Идвам. 3 диаманта имам. Браво. Сините отиват към центъра. Не. Да, отиват към центъра. Не, ръшкат жълтят. Да, що те сам. Виж го горкия, брат. О! Един е при нас. Капо, това е цял чимъч ли? Аз имам, Да. Аз имам, а са прави, че нямам. Не, изчакай да се добежат. Да, ама защо ми крадеш идеи, Денисе? Абе, Бате, някой стига ми краде идеите ми, краде той бе, Денис. Мен паша ми иска. Какви идеи, бе? Как ми краде ти? Аз пар чаржевете, бе. Аз да я знам, че ще фърляш, ти не каза. те ръшкат. Дай фаерчап. Вало, върди легото. Де? Така ли, бе, мъжо? Но те бива, бе. Аз умрях. Аааа! Хлеб коментират. Това е, Не си, Тия виждам. са големи хакерчета. Виждам това, не... Тия са големи хакерчета. Беге.